Здравейте на всички и добре дошли в днешното видео, в което предстои да видите. Надявам се тези рецепти уж лесни да са ви заинтригували и ако се чудите какво имам предвид под уж, продължете да гледате. Първо, искам да ви се извиня, че носът ми за пореден път е запушен. Второ, сигурно все още се чудите какво имам предвид под уж лесни рецепти, какво толкова, портокалови корички и киви с шоколад. Да, киви с шоколад наистина не е нищо сложно. Впоследствие ще видите как се приготвят портокалите, колко време им трябва, колко път се сваряват и така нататък. За сега няма да издавам това. Единственото, което ще ви кажа е, че портокалите, за съжаление, се изсушават за 24 часа, което също ще го видите в последствие, но все пак исках да уточня какво имам предвид под уж. След като уточних всичко, е време за същинската част. Вече видяхте как си режа портокаловите корички. След това ги сипваме в тенджера заедно с водичка. И след като заври водата, се варят 5 минути. След тези 5 минути изхвърляме тази вода. Мием си коричките отново. После пак нова вода. После пак коричките обратно. Пак така чакаме да заврят. Пак 5 минути. Може би вече се объркахте, но искам да ви кажа, че цялата тая процедура се прави само 3 пъти. Въпреки че звучи малко по-сложно. След като заврят третия път вече, махаме ги, от котлона изсипваме водата, добавяме 1 чаша захар, 1 чаша нова вода и ги връщаме обратно на котлона. Но този път, много важно, не ги оставяме на котлона само за 5 минути след като заври водата, ами докато портокаловите корички не попият цялата смес. Честно да ви кажа, аз като видях тая рецепта, викам, мале, това е много лесно. В крайна сметка, не че е нещо сложно, но си трябва време, да имате време. На мен последната стъпка ми отне горе-долу около 40 минути, но пък все пак, ако сте от хората, които не обичат да изхвърлят храна, заслужава си. Ето така вече изглежда крайният резултат. Мисля, че това беше достатъчно. Отказах се, беше вече много късно. Затова, както ви казах, сушат се 24 часа. Показвам ви ги вече и отблизо, и отдалече. Наредила съм си ги на хартия за печене и така си ги оставям до утре вечерта. 24 часа по-късно аз съм готова. Не знам дали ме виждате, но не е важно да ме гледате мене, а рецептите. Тук вече имам разтопен шоколад, киви и портокалови корички, които много искам да пробвам така без шоколад, но все пак и едно киви. Не знам коя комбинация ми е по-странна. Може би кивито, защото съм яла шоколад с вкус на портокал, но никога портокалови корички. Киви никога, ако не бях видяла рецептата, видеото, по-точно видеото с рецептата, ако не го бях видяла, никога нямаше да ми дойде на акъла да направя киви с шоколад, да пробвам киви с шоколад. Днеска нещо не ми е ден за говорене, ама ще ме извините. Между другото, кивицата изглеждат много красиви. Не знам дали ги виждате. Ако не ги виждате, сега ще ви ги покажа. Със сигурност изглеждат по-апетитни от шоколадовите корички. Да ви покажа едно киви как изглежда. Точно това киви няма да ви го покажа как изглежда. Следващото ще ви го покажа как изглежда. Щеше да е странно, ако нещо не се обърка, наистина. Уж леко си понаместих телефона, за да виждате по-добре. Надявам се наистина да виждате по-добре. Ако не е така или иначе, после ще ви сложа кадри отблизо.
Може би около половин час по-късно, може даже 40 минути да са минали, аз съм почти готова. Всички портокалови корички са готови. Остават ми само няколко... Какво ми става днес? Аз наистина не мога да говоря днеска. Остават ми само няколко резанчета киви, които се чуда къде да ги оставя. Не си заслужава за няколко резанчета да правя нова хартия за печене, нова чиния и така нататък. В момента гледате пълен паприкаш. Затова ще се опитам да ги сместя. Или пък не. Добре, слагам още едно тук, че има малко местенце. И приключвам. Всички други ще ги изям. Представете ли сега киви с шоколад да е толкова вкусно, че аз да умра от тя, че съм изяла 3 парчета. Ще видим. Сега ги оставям в хладилника и може би след около 1 час или мисля, че най-късно час и половина шоколада ще стегне и ще ги опитам. Даже тук вече на първото парченце е почти стегнал. Ще се видим след около 1 час, бе. Ето така да ги видите отблизо. И понеже са много красиви, ще ви покажа още един път кивитата и още един път портокаловите корички. Няма и половин час по-късно, аз вече съм готова да пробвам. И мисля първо да започна от коричките. Хора, тези корички са уникално вкусни. Ако трябва да съм честна, аз наистина имах много по-малко очаквания за тях. Но надминаха дори моите очаквания. Да, малко е трудоемко. Не е трудно да си ги направите, обаче изисква време. Все пак 24 часа се сушат. Ако трябва да ги оприлича на нещо, ги оприличавам на... Има едни шоколадови портокалчета. Точно на тях имат вкус. А пък ако трябва да им дам оценка, висока ще е оценката, наистина 10 от 10. Време е да пробвам и кивитата. Така. При кивитата шоколадът започва да има вкус на черен шоколад, не толкова на млечен шоколад, доколкото при портокаловите корички млечен шоколад си остава млечен шоколад. Тук има вкус леко на черен шоколад. Вкусни са, лесно се правят, със сигурност много по-лесно от портокаловите корички, но не са и чак толкова вау, колкото портокаловите корички. Ако трябва да ги оценя, 9 от 10. И мисля тук да приключа това видео. Ако сте останали до тук, може да го харесате, да се абонирате за канала ми. Чао и до следващите рецепти!